Здравейте, приятели! Намирам се на връх Калапатар в Хималайте, 5645 метра и точно зад мен се разкрива разкошна гледка към връх Еверест. На днешния празник искам да поздравя всички мои приятели, както и всички българи, с една красива пиеса за класическа китара. Също така специално искам да поздравя моя приятел Дари, Теодоси Спасов и останалите музиканти, които точно на този връх преди повече от 20 години изнесоха един страхотен височинен концерт.